Черно море, много е добре, Павел се пече и чесън яде. Устата му лъхти, като конска прадня, японеца се разболя от неговата смрадня. Те лъхти, че главата ти заболи, та смрадня, японеца не понесе и направо се побърка. Winter Fresh не подейства и Павел се отчая, фирмата затвори врати от тея миризливи новини. Света го хвана криза от тая радиоактивна гнида. НАТО се гръмна от тая чеснова вълна. Добре стана радиоактивна среда от тая негова миризлива уста. Японски император 100 години живя, а от тъз звоня, дали ще доживее до вечерта. Павка, миризиш!